Здравейте хора, аз съм Станката V от Станката V TV. Съжалявам, че отново време не съм правил трикове, но имах технически проблеми. Днес ще направя едно ревю на моя много така любима игра, наречена Orcs Must Die, двойката. Так, в момента аз съм малко развит, наскоро се взех. И целта каква е така? Целта тук е... Вижте сега. Това са вратите към нашото царство. И не трябва да допускаме орките да влизат тук. Не трябва да оцелим нещо там може. Пише горе в дясно, отгоре. Там имаме това. И ако се чуете какво е това 30 отгоре, това е броят на орки, които може да допуснем да влязат. Да. И общо взето това е. Гришката е много приятна. Много време съм изгубил да си играя в нея. Лично мене много ме хареса. И общо взето историята каква е. В принцип трябва да са двама човека, но нямам с кое да играя все още. Поне бака го няма. В момента играя сам. Историята е, че ние сме човек, който е пазител на вратата към орките и едно момиче е било заключено там и погрешка, нали? След време да го унищожава там. Нещо да унищожава бяга и ние сме човека, който я спасява, обаче забрави да затвори вратата. И орките почват да се телепортват от това. И общо взето това е играта. Нека цъкнем тук почнем. Първоначално е с тази помпа. Ама помпата е използвам от това. Това горе в ляво с фазата и плота. И физиономията на героите. И в момента виждате, че това се играе и това не го правите. Да. Когато цъкнем десен помп, използваме маната на даденото оръжие, за да припотикаме неговото специално. В момента ще направя само един рън, но искам път пак да пуснем проекта. Да, има... Да, по нивото така минават тези колички, които помагат. Да, това не може да го оцеля нищо. Да. Сега тук ще сложим едно ключе. Ето така да ни хвърля помпа. Ето кой е тук дявол и това дойде хвърля бомба. Да, това дойде хвърля бомба. Аааа, те ще забрави да ги спомена. Те са отвратителни, но това ще кажа. Без като цяло играта е много разпитателна, препоръчваме да сега да се вземете. В момента е намаление. Аз съм парил YouTube. Да, това ми действа фатално. И като умрем пак са респаунване. Но имаме ограничен броя на умиране. След така като умрем, има определени орки от горе в дясно. Аз в момента съм видел един схем на обикновения човек, понеже
Аз не съм се го взел, но Steam ме излиза, че съм доста типова в инвентара. Играта е много лесно на първа трудност, но после стават масови бойства. Това е много... Няма тръгва тази игра, тъй че тази за да. Те не първо сегадно. Какво казва друго за играта? Има много капани, сравнително това е оръжие. Има два героя. Това са мъжнина. Не, контия момиче. Казвам мъжнина. Което му... Как ти дай? Да, и бързо има. Бързо е. Харесва да не е номераната графика, която допълва прави играта, което при мен. Не казвам, че няма други такива игри, но оцеляване основни, но просто на мен тази игра е интересна. Дай да помисля. Програм запълва опити. Аз си мисля, че съм минал 5-6 места. Сам. Не е пересвал. Това е играта от което ви хареса играта, кажете за приятели става много добре. Добър и представа. Има също така други модули, както споменах, за оцеляване, който може да оцелее по-дълго. И още много, но аз не съм толкова добър, че да ги зная. Да. Общо взето е това и сега като видях, ще умъна. Ооо, пак ще напуска. Има най-различни, има босса в тази игра, но боссовете са не... Да, е в момента станаха 25. 15 часа. Има ни от торците. Размената единствена в тази игра са черепи. Тези черепи се дават, когато по-малко орки допускаме да минат през пътите, толкова повече черепи ще бъде. Сега се чуете какво е това. Това е телепорт. Горката, вертино обратно, правилно, горе свет, там, запаяш света. Добре. И пак. Това няма да е необичайно. Обикновено не сме много, но ще се не, бията не пак не е много.
има определен брой орки, които се спалват. И виждате, започва да става едно голямо свалечко. Това все още са първите нива от игра. Мисля, че играта е лесна. Не е прекалено. Майчина. Мета сме още на шестата инвазия. Тук стана 9. Ако има и стрелци, ще да се говоря. Има най-различни хора, които могат да се спалите. Това пише долу. Моята карта. Ето ти да казват тук, гърмят само. Абсолютно, ти са гърмят. Удар само. Ето така. Тук ще имаме 3 джуджета, тук 3. Само че трябва да защитим с Slash. Warning, may cause death. Свърши да парите. It's about to get off. Думал, бяха само сложно предпочтени. И само потом сега това, защото трябва да гранати. Само рано е гранат просто тая. Так, ще го This'll hurt. Та игра има така голямо конкурентно. Също така, практическите оръжия дават възможност. Защото някои от тях са както виждате, да направите демидж и ви дава лъжки. Различното умение да ми дава модленски. Това е да дава. Това е много изложно умение. Но съм след това тя е много усилно. И интересно с това и изглеждаш на тази страх. Абсолютно.
Тия големи са много проблемни с покупки. Ако искате да видите, в цялото ми право. Така. Това направим. Let's roll. Това работи. Там так цена по-моему. Да, очень осталось. Это просто достаточно. Ну это все, вот, все, ну как выглядит, ну, очень отлично направить, очень время, раз, как это, я использую вот правильно компанию, использование на палок, где-то это самое простое, собственно, да, как выглядит, да, просто такой. Проходает. Стоп! Това са 4 отворих. Карта. Да, бонус става винаги на 5. Добавих спелката, работите. Това са нещата, които имам в момента. Това са капаните, това са на още. Тия за момента са да заключим. Това са оръжията. Това са... Наките, не знам как да се изразя. Медальоните, така. Са костюмите. Ето. Има втори различните книги, аз не съм пълно всички. Това са турки. И тогава вече са първите ключови, чините файки. Това общо взето е от мене. Дано ви е харесало видеото. Пускайте един лайк, абонирайте се за канала ми и чао!